услуга на най-големия специализиран онлайн магазин за маркови парфюми Venera Cosmetics. Дойде време и за моята минутка за слава. В това видео реших да се споделя с вас моите 3 най-любими аромата. Alien от Thierry Mugler е парфюм за онези жени, които не се страхуват да бъдат различни, като мен. С кехлибарен и слънчев аромат, Alien притежава мистериозна аура. Той е като средновековен еликсир в загадъчно лилав флакон, напомнящ тайнствен магически предмет. Guerlain Le Petit Robe Noir е мек плодово цветен аромат, който подчертава естествената ми женска красота и откроява индивидуалния ми възглед за живота. Това френско ухание е моят любим ежедневен парфюм. Dolce & Gabbana Dolce за моментите, когато се чувствам окрилена и отдадена на мечти за далечни пътешествия. Изкряща свежест на цвят от папая и нероли в комбинация с деликатни и чувствени мускусни акорди. Пробвайте го, ще ви хареса! За мен парфюмът не е просто аксесуар, той е моят начин да изразявам себе си. Благодаря, че бяхте с мен и парфюмите на Venera Cosmetics. До нови срещи!